Празнично шоу с дронове в небето над Сливен вчера по повод 24 май. Жителите и гостите на града видяха сцени и форми, свързани с празника и братята Свети Свети Кирил Методий, българската азбука и писмо. Използвайки изкуство, наука и технология, екипът на Alien One направи тържествата в града още по-специални. Още новини на нашия сайт btvnovinite.bg. Приятен съботен ден!